Здравейте, аз съм Станимир Стоянов и днес ще ви покажа как да използваме GitHub, как да се регистрираме, как да го изтеглим и да го инсталираме, как да създадем репозитори, да създадем файл в репозиторито, как да клонираме файловете на десктопа и на нашия компютър и къде всъщност отиват файловете на компютъра ни, как да ги синхронизираме, да комитваме и да изтрием репозитори. Сега как да се регистрираме, записваме едно име, имейл и парола. И нашата регистрация е готова. Само че аз ще използвам моята и ще вляза в нея. И това е нашият профил в GitHub. Като влезете в тази част, това са последните комитвания или апдейти на файловете. Изписва кой ги е направил, къде го е публикувал, какво е едитнал, всичко. А вдясно тук са ни репозиторите, които използваме така споделените, които сме повече от един човек, които ги използваме. А долу са всички репозиторите, които имам в моя акаунт. Сега как да го инсталираме, по-точно къде го изтеглим. Влизаме в windows.github.com и го изтегляме. И го инсталираме само чрез кликване на бутона Install. Как можем да създадем репозитори? Репозитори можем да създадем по много начини. Единият е от тук, зеленото бутонче New User Repository. Другия е когато влезем в нашия профил и отидем на Repositories и дадем New. Създаваме нов и му задаваме име. Тест. И description за какво ще става въпрос това репозитори, какво ще има в него. И го създава. Когато го създадем, то ни иска да има файл в него. Затова можем да го направим и чрез нашата програма, като цъкнем Setup in Desktop. Ето е и нея. Setup in Desktop трябва да ни отвори само програмата. Да, ето. И това е директорията документи GitHub, където ще отидат всички файлове от акаунта ви. И ето, че добави репозиторите. Сега, за да можем да използваме, за да ги няма и тези неща, просто отваряме директорията на нашия компютър или като натиснем тук Open this repository или от това бутонче Open in Explorer и отваря директорията на нашето репозиторий тест. Тук създаваме един файл, текстов документ и вътре можем да напишем каквото искаме. И го запаметяваме. Сега този файл излиза, че сме го добавили в репозиторите тестер. Обаче той е в нашия компютър, на нашата програма.
още го няма в GitHub ни, в сайта, всъщност в профила ни. За да стане това, трябва да го комитнем. Какво означава да го комитнем? Ако не го комитнем, файла стои само на нашия компютър и го виждаме само ние. А когато го комитнем, файла ще се качи в акаунта ни и могат да го виждат и други хора. Комитването става от тук, като напишем какво сме направили и description за този файл. Сега трябва да напишем и когато натиснем на commit, той сега като рефрешнем всъщност трябва да натиснем на Publish, за да го публикуваме и тогава трябва да излезе. Така. И като го рефрешнем, ето го и нашият файл. Сега създадохме файл от нашата програма. Как можем да създадем файл от акаунта в сайта ни? Избираме едно от репозиторите, където искаме да отиде файла и влизаме в него. Ето го и бутончето, плюсчето, откъдето можем да го създадем. Задаваме име на файла. И го публикуваме. И можем също да напишем какво сме направили. И го комитваме. Сега го комитваме и ни излиза в нашия профил в сайта. Обаче го няма в програмата. Излиза само един, който е този тест. Обаче тук горе вдясно ни изписва, че има едно обновление на нашия акаунт. И ако искаме, за да го видим това обновление какво е станало, трябва да го синхронизираме. И натискаме на синхронизирането. След като го синхронизирам, ние виждаме кой, в случая аз, какво е направил. Created second file. И ето го вторият файл. Ако искаме да променим от компютъра ни този файл, натискаме на Open in Explorer и той ни отваря ето ги двата файла. Едитваме го. И запаметяваме. Всъщност, да. Запис. И излизаме. Сега, ето, то ни показва, че имаме промени в файла. Къде са промените? В Tester2. И каква е промената? Че сме добавили нов ред Edited File. За да излезе тук, както казах, трябва да го комитнем. Пишем какво сме направили. И го комитваме. И сега, като го рефрешнем, ще ни излезе
Ето, значи първо го синхронизираме и тогава ще ни излезе промяната в нашия профил. Ето, добавеният ред. Къде отиват файловете? Файловете по by default отиват в документи, GitHub и тук са нашите репозиторите. Ако сега създам ново репозитори, примерно то отново ни иска файл да има вътре в него. Ще го направим от нашия десктоп. Отваряме. Пишем какво сме направили. Комитваме и публикуваме. Сега, когато си отворим акаунта, ето ги единия тестер, ето го втория тестер. Втория тестер, като го отворим, ето го и файл. Сега, как да изтрием едно репозиторий от нашия акаунт? Защото ако го изтрием от нашата програма, примерно тестер, remove, той ще изчезне от програмата ни, но в профила ни ще се стои. Ето. Ако го изтрием от директорията, тест, изтриване, тестер, изтриване и от тук го няма, от програмата го няма. Но като рефрешнем акаунта си, той е пак тук. Как да го изтрием от акаунта? Влизаме в репозиторито, което искам да изтрием и даваме Setting. В Settings, като отидем надолу, има Delete this repository и ще ни поиска името на репозиторито, за да можем да го изтрием. И ето, че репозиторито се изтрива. Така. Сега виждате, че аз имам две репозиторита, които ги няма нито в програмата и нито в папката ни на компютъра. Как можем да ги изкараме? Когато влезем в GitHub и отидем на акаунта си, примерно отворим Java. Долу в дясно има едно Clone in Desktop. Като дадем там, то ще ни изпрати това репозитори на нашия компютър. Избираме си GitHub. И ето, че ми изкарва какво има в Java. Също нещо мога да го направя и за Java Syntax. Clone in Desktop. И ето ги нещата. Сега, когато вляза в директорията, ето ги, се появиха и те. Можете да се редактирате и акаунта, ако искате. Ето, аз тук съм написал малко информация за мен. Има Settings и се добавяте каквото искате. Ако имате сайт, какъв е, откъде сте, имейл и много неща, за да могат хората да ви следят. Това е от мен за този урок. Последвайте ме в канала
за да разбирате нови неща. И всичко около мен. За сега, чао и до следващия път.